Не Вайл. На YouTube, аз съм GameOver. При мен е Вайл. Днес ще играем CS AVP сервер. То ще е в описанието. Играем до 20 и свършваме клипа. Значи кой е този клип, защото той ме мисли за хак. Да, бе. Гого, ти играй с хак. Не можеш от първия път да Не можеш от първия път да ме убиш, без да удариш, без да... Гледай сега, пак ще ме убиш. Не бе, че мисля. Не можеш от първия път да ме убиш, без да ми набиеш хедшот. Само с хедшот му първия път. Аз ти взех. Значи е са. Да, Гого, аз преди бях по-добър. Преди. Сега говорим за сега. Гого, да знаеш в сървъра, таковато, ще има описанието на сървъра. Как се казва сървъра? Да. Описанието. Мале, аз не можах да ударя, аз не виждам къде си. Да. Ще видиш, че не съм хак. Само ако почива. Гого, в момента ходиш ли бавно? Моля се, не му убивай. Ще дода горе, не му убивай. Виж. Защо ходя бавно? Ще те начува шифта. Или контрола. От всичките страни играйте. Пичик, да! Пич съм, Аре, да! Гога, после снимай в ножки сървър. Ножки. Направо ще целуниш хета в ножките. Гога, аре лами с ножката да видя, бе. Ножки, бе! Ножки! Клас! Няма ножки повече. Аз само един път имаш младши. Аре, бе, що бягаш си, бе? Голяма си женчо. Само бягай и обикаля. После, като зрителите ти кажат, що бягаш. Аз не бягам. Гого, идвам с ножката, само да те видя. Къде си пак, бе? Там ли си е лодката? Нали? Гого! Как ти му уби, бе? Ножки сега. Фрагер грозен. Бе, пенца? С ножка съм идиот. С ножки, бе! Аз ножки, идвай горе. Ама видя ли да са, бе, и аз го скарвам. Гледай са. Удрям те един път. Не ти взема никакъв живот, да, бе. Ти си на Гого казвам, ти играй с как. Не можеш. Давай, певич. Пич, само бягаш. Хубаре, идвам долу. Що седиш там сега? Обикаляш навсякъде. Ти нещо ще ме справи това. Бия безмерник. Долу съм. Бъскам те, как съм долу. Сега не знам, че ще се покажа.
Где се скрила? Да, бе! Го, аре, долу. Колко дълго ще го правим този клип, бе? До 20. Кой е Окей. по-добрия? Да, аз преди късах като кучи. Сега... Да. Бицам със снайпера. Аре, бе, стига си обикалял, не мога да засека. Защо само че къдеш там, бе? Защото не можеш друг. Ти къде отиди, грозен. Фрагерско място. Аз няма съм долу повече, ти само чекалиш там. Аре, бе, няма ли да стана 20? Без смисъл, бе! Аре, бе, не мога да хетна, бе! Бога, как ти с хак играеш? Няма друг начин. Той ме Не убива можеш пет- да... Сега, той ме убивал само 5 пъти, а 16. Гледай сега. 100% е такова ти направи. Какво е жена, че само 6? А! 18 жога. Аре, дай 20. Да става 20, какво да правя? За една точка играем. Ти не играй сигурно за 19-16. За една точка... Кам ти за една точка играем. Чуй се сега, аз съм 19-7. Аз играя за много точки, ти играеш за една точка. Когато трябва да се спечеля. Кам ти играеш за една точка, аз играя за няколко точки. За много точки. Аре, бихме го. Може да играем ли? Не, аре, спирай. Това е последен долу. Последен долу. Другата страна. Маги малки тайни. Не се кри. Ти? Направо до... Айде до 20 Окей. на. Айде, що ще... Да. Ти сега ще направиш 20 на коса правиш. Нали долу? Да. Аре, вижте си 10, дай. Още 10. Да. Още Разбрах. 11. Гого, аз разбрах защо съм. Защото клякам за той. Защото преди само кляках и стрелях. Аз за ти Насякъде. бях... Да, за ти бях толкова слаб. Аре, дай, къде си? Да, аре, бима. Айде 23. Аре, още 2 точки, аре. Стига, бе! Виж, аз съм 6. Дай те убия 20 пъти. Да, ставим за 23. Сега не да обикаляш, защото толкова обикаляш фрагърско нещо. Гледай са! Дай господа, ако сте го видяли, ти нещо се речи, ти е фрагърско. Аре, свършвам. Аре, една точка само. О, да. Той е решаваща точка. Който би, всички няма точки без той не се смятат. И на това беше тази с Геймовър. И играх с най-слабия нуб. Аре, дай, за една точка играем само. Следва.
Аз тук ти се оставя. Виж, Не, който спечели сега взема всичко славата. Аре, спирайте. Ай, това бях аз, това бях Game Over и довиждане.